Над 12 000 домакинства в област Враца ще получат хранителни продукти от първа необходимост от запасите на Европейския съюз. Тази година за България са осигурени повече средства, за да може храните да са в по-голямо количество и да достигнат до повече социално слаби лица. В първия транш се раздават брашно, ориз, захар, леща, боб, обикновени вафли, бисквити, нишесте и макарони. Създадена е нужната организация за раздаване на продуктите в пункта в сградата на БЧК и в склада на организацията в ОКС и на този етап няма проблеми. Това заяви за телевизия Враца Гергана Михалчева, директор на областната структура на Българския червен кръст. Започва раздаването на хранителните продукти по програма разпределение на храни от интервенционните запаси на Европейския съюз. И двата склада във Враца са заредени с необходимите продукти. Вече е в ход раздаването. Към момента всичко тече нормално, хората подхождат с разбиране, складовете функционират нормално. Надявам се и занапред да нямаме проблеми. Всички продукти с високо качество и се контролират стриктно, допълни Гергана Михалчева. Качеството на раздаваните продукти е отлично. Смело мога да кажа, че тези храни са наблюдавани от всички възможни институции, имащи отношение към качеството и безопасността на храните. В България стриктно се следят от Българска агенция за безопасност на храните, наблюдават се и от Европейската комисия. Самите продукти пристигат с лабораторни изследвания, така че хората трябва да са спокойни и трябва да знаят, че храните, които им се предлагат, са с най-високо качество. Право да получат хранителни продукти имат лицата, получавали помощ за отопление през изминалата зима, неосигурени майки, получаващи месечни помощи за отглеждане на дете до 1 година, както и семействата с деца с увреждания и тези, получили през миналата година еднократни помощи за първокласници. Продукти ще има и за лицата, полагащи грижи за хора с увреждания по Националната програма за социални асистенти, както и за хората, ползващи еднократна социална помощ. Списъци с лицата, имащи право на подпомагане с хранителни продукти, са изготвени от дирекциите социално подпомагане и са предоставени на Българския червен кръст.